Ясно. Сега ме слушай. На съпруга ти му казах да се махне от тук. А той се предаде. Казах му да мълчи. Той се призна за виновен. Какво, да остави дъщеря си в затвора ли? И какво стана? Спечели ли нещо? Няма да се измъкне само за това, че се е предал. Всичко започва сега. На кого щеше да го продадеш? Кой ти е съучастник? Отговаряй. На кого помагаш? Ще следят всяка негова крачка. Ако посмее да ни предаде на полицията, както предаде себе си, тогава аз... Тогава какво? Ще ме убиеш ли? Не, разбира се. Как така? Имаш хубави дъщери? Не са ли тук? Защо го направи, Денис? Защо? Няма ли да обясниш? Мурат, погледни всичко това. Под дяволите. Мурат. Вие двамата. Махайте се. Добре ли си? Добре съм, благодаря. Решихме малко да се позабавляваме. Не знаех, че ще стане така. Ефе, не ме карай да си отварям устата. Кажи ми къде е Денис. Да беше останало още малко. Можеше, но нищо. Благодаря, че ме изпрати. Вечерта беше прекрасна. Добре, че дойде. И аз ти благодаря за всичко. Лека нощ. Мине. Да не би да те обидих? Не, просто защото сме пред нас. Може да ни видят. Нали разбираш? Да, разбирам, но... Каза, че не се притесняваш от нищо и сама решаваш. Ами... Не всичко е така, както ти разказах. Имам някои притеснения. Нека да поговорим утре. Добре. Благодаря. Лека нощ. Тръгвай. Чудя се, едно младо момиче, ако по това време не е в леглото си, тогава къде е било? Дано Бог да ви накаже. И теб и този, който ми се пише за съпруг. Прекали! Ще си изпатиш. Престани. Утре ще отидеш на свиждане. Не искам да чувам не. Ще намериш начин. Нека признае, че е той и да каже, че знае колко са ценни плочките и за това ги откраднал. И че си е мислил, че ще му се размине. Нищо друго да не казва. А ако не го направи, това, което е сторил за дъщеря си, е било напразно. Аз не говоря просто така.
Погледни, всичко изпочупено. Що за забавление е това? Но ние сме виновни. Оставихме го съвсем сам. Ще се успокоиш ли? Как да се успокоя? Я се огледай. Да, добре, видях. Като дойдеш, ще поговорим за всичко. Спокойно. Добре, ще мъкна. Само се вижте. Къде отиваш? Лягам си. Не. Денис вече прекали. Осман, прекаляваш. Не е нужно да я заключваш. Даже и е малко. Дори съм спуснал решетките на прозореца. Да видим сега как ще избяга. Не може така, Осман. Тя вече е голямо момиче. Иска да излиза. Много знаеш и ти. Казвам ти, малко е това, което направих. Защо си мислиш, че знаеш как се възпитава младо момиче? Видяхме какво излезе от твоето възпитание. И тя е същата. Ако оставя нещата на теб, кой знае какво ще стане. От сега нататък ще слуша. Ще става каквото аз кажа. После не казвай, че не съм те предупредила, но тя ще избяга. Без паспорта няма да стане. Ако има смелост, нека да избяга. Да видим как ще стане. Щом реша нещо, никой не може да ме спре. Мурат? Моля. Ефе? Прекалихте вече. Погледни. Ами... Ние ги бяхме поканили само в хола, само да разбера кой го е направил направо, ще му щупа главата. Добре, остави. Настроението ни се развали. Хайде, утре ще оправим всичко. Ела. Мурат, виж. Хайде. Какво? Рано е свършило партито. Аз си прекарах страхотно. Не ми пука, че имаш чупени неща. Не ми пука. Майко! Денис, не ме карай да ти казвам неща, за които после ще съжалявам. Внимавай. За това... Не е така, както изглежда. Да, Лелю, Леман, аз поканих всички. Поканих няколко човека, но дойдоха повече. Станаха едни работи. Веднага отиди в стаята си. Не искам да те виждам. Утре ще поговорим. Добре, аз ще пооправя тук. Не е лошо и ти да си тръгваш. Късно е. Лека вечер. Приятел, съжалявам. А къде е Асла? Асла ли? Тя отиде да те търси. Да ме търси ли? И не те откри. Ти къде беше? Много ли те интересува? Утре добре ще си поговорим. Не дей! Мамо, какво ти е? Нищо. Изнервена съм. Моля те, не дей. Отново ли, татко? Какво друго може да е дъще? Ще свикна. От полицията ли го търсиха? Не е нищо важно. Не искам да се тревожиш. Просто имах нужда да поплача. Не можах да се сдържа. Къде е сестра ти? Тръгнах си по-рано. Ще се прибере. Не се притеснявай. Моля те. Лягаш ли си? Да. Добре, че имаме само едно дете. Не ни пречи да помислим и за второ.